В това видео ще научите какъв НЛО кораб е забелязал фермерът и възможно ли е да е истински, на какво е приличало намереният материал и защо са искали да го покажат на цял свят, какви книги са намерили в дълбоките води и за какво може да ни послужи за в бъдеще, възможно ли е да съществува извънземна кана и за какво е служила тя. Също така ще ви споделя за иероглифите Назка, които до ден днешен нямат обяснение. Също така в този видеоклип ще чуете и още много интересни неща. Аз съм Айхан Инфая, това е моят нов видеоклип, това е моят канал, желая ви приятно гледане, приятели. Каква находка може да промени цялата история? Какви странни рисунки могат да бъдат намерени в Южна Америка? И вярно ли е, че учените наскоро са открили тялото на истинско извънземно? Останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете всичко до най-малките подробности. С вас е Айхан Инфая и днес ще ви покажа находки, които поставят под съмнение произхода на хората. Инцидента в Розуел. Като начало ще ви разкажа за една от най-известните извънземни находки. Град Розуел в щата Ню Мексико, САЩ. Типичен малък провинциален град, чието население дори сега е малко под 50 000 души. През месец юли 1947 година местен фермер на име Уилям Брозуел е чул нещо, напомнящо на силно пискане или експлозия, което е било придружено от силна светкавица, но това изобщо не го е изнадало, защото предишния ден сутринта е имало силна гръмотевична буря. На сутринта е отишъл да търси овцете си, тъй като те не са били на мястото си. Той не се е изнадал и се е помислил, че явно са се оплашили от гръмотевичната буря, но овцете така и не са били намерени. Натъкнал се на пустош на 11 км от пасището, което е било буквално осеяно с отломки от неизвестен произход. Тогава един от местните жители е споделил, че някакъв вид самолет е паднал, но в никакъв случай не е бил метеорит, тъй като преди години са намерили останки от метеорити в този окръг и те добре са запознати с тях, но тези останки са изглеждали напълно различни. Наред с други неща, те са били направени от изключително лек материал. Според него те не са горили и не са се подавали на никакъв ефект. Намереният материал е приличало на фолио, но такъв материал, който е било невъзможно да се скъса и е имало способността да приеме първоначалният си вид. По съвет на съседите, мъжът е решил да предаде находките на местен шериф, който от своя страна бързо е разбрал с какво си има работа и веднага се е обърнал към войните. Скоро информацията се е разпространила из целият град, благодарение на местните медии. Войните, след като са обмислили ситуацията, са решили да изразят своята официална позиция. Намереният предмет е принадлежал на един от самолетите от военните бази, засегнати по време на тестовото изстрелване. Звучи доста подозрително, нали така? Защото военните със сигурност е трябвало да идентифицират едно от изгубените си превозни средства много по-рано. На 8 юли всички американски вестници са били пълни с сензационни заглавия за откриването на извънземен космически кораб. Но на 9 юли вестникът Daily Record напълно е отрекло съобщението, което е било публикувано предишния ден. В новото съобщение се е твърдяло, че метеорологичният балон се е разбил близо до град Розуел. Обясненията са доста убедителни. Следователно, разговорите за катастрофата на извънземния кораб са отихнали за дълго време. Фермерът, след като е разговарял с войните, е отказал да даде каквато и да е информация на медиите. Заслужава да се отбележи, че в наше време подобен инцидент определено няма как да остане незабелязан и разгласен, но това се е случило през далечната 1940 година, когато властите са публикували постоянно доклади за разрешената ситуация. И чак тогава местното население се е успокоило. Изглежда, че цялата тази история щеше да бъде безопасно погребана и никога няма да се върне към живот, ако не беше един епизод в края на 70-те години. Интервюто с началника на разузнавателният отдел на 509-ти авиополк майор Джеси Марсов е било публикувано. Съдържанието му веднага се е превърнало в сензация. Според майора, официалната версия е обикновено фалшификация и всички снимки, изобразяващи останките на самолета, са фалшиви. Действително, видяното от Марсел напълно съвпада с историята на фермера Уилям. Майор отбелязва, че той многократно е виждал метеорологични балони в намерените останки, но никога е нямало нещо подобно, макар и повърхностно, да напомня техните подробности. Това твърдение повдига още повече въпроси и не отговаря на поне един от съществуващи въпроси. Разбира се, не само фермерът и местните са били свидетели на инцидента, но е имало толкова много цветни заглавия с сензационни изявления, че те само още повече са объркали плетеницата от тайни. Разбира се, че има някои несъответствия, но защо самите войни първоначално са объркали останките на метеорологичният балон за НЛО и защо точно тези останки са предизвикали толкова много противоречиви емоции на очевидците? Властите не са давали конкретен отговор на тези въпроси, но гледната точка на много уфолози и падането на извънземен кораб пораждат повече въпроси, отколкото отговори. Също не вдъхва и доверие.
поради липса на каквито и да било убедителни факти за тяхната правота. От друга страна, самият случай едва ли може да се счита за обикновена измама. Случаят е вдигнал твърде много шум, а истинският интерес към темата се е появил едва много десетилетия по-късно. Така или иначе, всеки си прави изводи за себе си. Какво е вашето мнение? Било ли е всичко една голяма постановка или това е истинска история, свързана пряко с извънземни? Споделете вашето мнение долу в коментарите и останете с мен до края на видеоклипа, тъй като скоро ще научите за находката, която поставя под съмнение произхода на хората. Останки на извънземен. През 2017 година целият свят е бил шокиран от сензационните изявления за удивителното извънземно създание. Това е било мумифицирано тяло, което не е принадлежало към нито един вид живи същества, известни на науката днес. Това е било потвърдено и от резултатите от изследването. Удивителният артефакт е открит в град Наска. Случайност или не, там може да се натъкнете на странни рисунки от древни народи, за които ще говорим малко по-късно. Екип от най-добрите специалисти са се опитали да разпознаят находката. Това обаче е било възможно да се направи. Резултатите от изследването на тъканите на тялото и рентгеновите лъчи са показали, че останките принадлежат на създание от хуманоиден тип. Главата е значително по-голяма от размера на човек. На всяка ръка има по 3 пръста. Изследователите посочват още, че липсва косми по цялото тяло. По общоприетите описания, въпреки това, предложенията за снежният хуманоид са разделили общността. Скептиците все още са убедени, че това са останките на човек с вродени аномалии, но тогава пък това би поставило произхода на хората под съмнение. Книгата от потъналия кораб. Мистерията на книгата на потъналия кораб е една от най-вълнуващите находки за изследователите. Книгата е намерена на борда на ветрохода Архангел Рафаил, който е потънал в Финския залив през 18 век. Човек би си помислил, че това е нищо повече от една глава зеле. Изненадващо, че тази колекция е оцеляла почти напълно, но остава да се определи какъв вид е, тъй като страниците са силно замърсени с мазнина, катран и са набъбнали от морската вода. Според археолозите и реставраторите, участващи в откриването на повече от 1000 страници в книгата, всички надписи е трябвало да са били идеално запазени, но това със сигурност изисква много внимателна и обмислена работа преди реставрацията. Книгата е с кожена корица. Под корицата подложката най-вероятно е дървена. Книгата със сигурност ще може да се чете. Общо 4 печатни издания в момента съставляват библиотека от подобни находки. Сред тези находки е кралският шведски математически алманах от 1698 година. Така че, елате на звездите, казва мотото на заглавната страница. За съжаление, от тази книга са оцелели само 3 страници, но те са доста четливи. На още 2 оцелели страници, на тях има изобразен календар с изрисувани празници. Интересното е, че за всеки ден е нарисуван зодиакален знак и някои редове са отбелязани в червен цвят. Спуканата кана. В науката тази древна находка е наречена спуканата кана. И както може да видите, този римски артефакт е уникален по няколко причини, че има дупки по всички повърхности на съдовете, което е абсолютно ненормално за римската култура или антична керамика като цяло. Това дава основание за предположенията, че парчето в гумата може да служи за съвсем различни цели. За разлика от обичайните кани от това време, това е втората му характеристика. Никой не може да познае какви са били тези цели и какъв е бил техният смисъл. Някои експерти през последните години са направили различни предположения по отношение на каната. Може да са хранили животни по този начин или да са използвали като лампа. Това са 2 от най-популярните версии. Вероятностите може да се окажат верни. Разбира се, въпросът за какво е била предназначена каната е един от най-важните за изследователите. Но това не е единственият въпрос, който все още предстои да бъде разгадан. Никой не знае как този артефакт се е озовал в археологическият музей в Онтарио, Канада. Според оригиналната версия, каната е била открита в бомбен кратер от Втората световна война в Лондон, заедно с други предмети от епохата на Римска Британия. Но много години по-късно надежността на тази версия се поставя под въпрос, тъй като каната не е в списъка на артефактите, изкопани от този кратер. Рисунките Наска. Рисунките в пустинята Наска са едни от най-важните археологически мистерии на нашето време. Те са издълбани в земята в крайбрежната долина на Перу. Тези странни рисунки отдавна са изумили учените с огромният си брой. Известни са около 30 рисунки, както и около 13 000 линии и ивици и около 700 геометрични фигури. Много от тях изглеждат като плод на въображението, тъй като повечето изследователи не могат да разберат напълно тяхното значение. В същото време е било установено, че рисунките са на около 2000 години и че те са нарисувани
от древните хора на Назка, които са обитавали тази малка територия през последните години. Няколко теории са предположили за произхода и целта на странните рисунки. Най-популярните теории гласят, че са астрономически символи, а също, че и са призив към боговете да донесат дъжд и в качеството си на религиозни места. А знаете ли, че има твърдения, че хората са от друга планета? Има теории, които го доказват много ясно и точно. Сега ще разберете всичко до най-малките подробности. 25-часов график. Например, според някои съмнолози, часовникът на човешкото тяло е по-адаптирано към 25-часовия ден, отколкото към 24-часовия. Според тях, поради това хората често имат проблеми с съня. Хората са имали същите проблеми преди много векове, т.е. те не са следствие от съвременния бърз начин на живот. Според уфолозите това най-вероятно показва, че родната планета на хората има 25-часов период на въртене и дори хиляди поколения по-късно нашите тела все още се ръководят от такъв график. Хората в днешно време могат да се приспособят към подобен график. Постоянните хронически заболявания. Повечето хора страдат от някаква форма на хронично заболяване, дори тези, които се смятат за здрави. Помислете си за последният път, когато сте се чувствали добре. Имам предвид наистина добре. Когато главата не ви е боляла, когато не сте се разболявали от най-малкото течение, когато не сте се чувствали уморени и така нататък. Дори вземете нашата реакция към слънцето. Много животни могат да бъдат на слънце денонощно. Това не им вреди по никакъв начин. Хората могат да придобият ден за няколко часа, а когато са на слънце в пиковите часове, човешката кожа може да изгори силно. И ако прекарате твърде много време на слънце, има риск от рак и други неприятни заболявания. Хората дори не могат да гледат слънцето без слънчеви очила, без риск да увредят зрението си, въпреки че много други живи същества могат да го направят. Ние също така не усещаме магнитното поле на Земята, което усещат птиците и много други животни, а слухът ни е изключително слабо развит. Болки в гърба. Болката в гърба е почти постоянен спътник на хората от възрастта. Понякога се появява и при по-малото поколение. Режеща, дърпаща или просто ужасни болки. Това, което всеки човек на нашата планета е изпитвал. Това е нещо, което често може да достави различни неприятни усещания. Това е болка, която разваля настроението, плановете за деня. Но какво като погледнете животинския свят от този ъгъл? Кои от тях страдат от болки в гърба? Вероятно няма подобни представители. Възможно обяснение за това е, че сме свикнали напълно с различната гравитация на родната ни планета. Най-вероятно не е толкова силна. Тук на Земята, поради ефекта на по-силната гравитация върху растежа ни, и възникват тези неприятни усещания. Писателят и уфолог Елис Силвър смята болката в гърба за най-важният признак, че Земята не е родната планета на хората. Усложнение при раждане. Животните могат да имат проблеми с раждането от време на време. Това не се случва толкова често, колкото при хората. Преди развитието на съвременната медицина, смъртните случаи или критичните усложнения по време на раждането са били много чести. За животните бременността също е сложен процес, но всичко това е естествена част от жизнения цикъл. Само при хората е свързано с огромни рискове за здравето и живота. В момента много жени не могат да износят бебетата си, а също така не могат да ги родят по естествен път, поради твърде тесните родови канали или по други причини. Привържениците на теорията за планетата затвор смятат, че поради пребиваването с над Земята, главите на бебетата са станали твърде големи, докато самото тяло на жената изобщо не се е променяло, което е довело до усложняване на процеса на раждане. Бавното развитие на човека. Въпреки факта, че човешката глава и нейното последващо развитие е изключително бавно, в животинския свят е нямало нищо подобно, дори при висшите примати. Шимпанзетата и горилите, чиято продължителност на живот не се различава толкова значително от човешката, само след година и половина детето започва да ходи самостоятелно. Уфолозите са сигурни, че всичко това се дължи на факта, че всъщност бебето трябва да се износва много повече от 9 месеца, приблизително като слоновете, почти 2 години, но не по-малко. Ако бебето се роди след 2 години, той вече ще може напълно да ходи. Какво всъщност е довело до по-ранното раждане на бебетата? Може би има твърде голям риск от спонтанни аборти, поради същите заболявания или по-големи хищници, които биха могли да навредят на жените по време на дългата бременност. Въпросът остава отворен. Допълнително ДНК. Преди няколко години изследване на учени са открили 223 допълнителни гена в ДНК на хората. Те вероятно са дошли пред нас от бактериите, но тези гени отличават хората от другите живи същества на Земята. Те не са дошли пред нас и далеч тези бактерии не са част от нашото ДНК. Те също се наричат остатъчно ДНК. Може би това са останките на нашите извънземни предци. Трябва също да отбележим, че не всички учени са приели откриването на тези
223 допълнителни гена. Може би просто не искат хората да открият и разберат истината за себе си. Повишена тревожност. Човечеството е изключително тревожна общност. Така е било и през миналите векове и в нашето технологично време. Смъртността в някои страни расте и все повече хора страдат от депресия, все повече приемат антидепресанти. Причината за безпокойството може да бъде много различна. От чувство за безнадежност, бедност, нестабилност в живота до проблеми на работното място или в отношенията с другият пол. Защо хората се чувстват толкова неудобно и странно сред себеподобните си? Нито една зебра или вълк не се чувства като чуждо при себеподобните си, а точно обратното. Те се чувстват комфортно със своите роднини. Може би хората са единични същества. Но както показва историята, напротив, хората винаги са се стремяли към живот в общности. Така че каква е причината? Може би нещо на Земята пречи на хората да се чувстват комфортно и безопасно? Неподходящ климат или въздух? Този въпрос също остава отворен. Споделете вашето мнение долу в коментарите. Какво мислите за това? Имате ли обяснение за факта, че хората са от друга планета? И вече сме към края на видеоклипа. И бих искал да видя вашето мнение долу под видеоклипа в коментарите. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате известия за всеки един качен видеоклип от мен. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!